посочим и да уточним, че не оспорваме авторството на споразумението, каквито доводи наведе ищеца. И в този смисъл няма нужда от експертиза да установява ние претендираме унищожаване на спогодбата на друго основание, а именно на основание представения на истински документ, както и измамливите действия на ищеца. Правният ни интерес да унищожим тази спогодба или по-скоро интересът ни да унищожим тази спогодба се състои в това, че по този начин ищеца ни въведе в заблуждение, че част от цената, която ще дължим по договора с покупко-продажба, сключен с Индустри Машинен БАО ЕООД, е вече платена от него. И това беше от основно значение ние да се ангажираме за този договор с посоченото споразумение. За един лизингодател, каквито сме ние, е от съществено значение при договор, който има такава висока цена, как ще се финансира закупуването на вещта, която в последствие ние ще предоставим за ползване на лизингополучателя. В тази връзка неговия ангажимент, че част от цената вече е платена и в последствие ние ще уточняваме отношенията си с него по повод на тази платена цена, ни даде именно увереността да сключим съответната спогодба. В тази връзка беше представен и съответния неистински документ. По отношение на него възразявам срещу искането на ищеца за призоваване на свидетели, които да докажат, че документът е истински. За тази цел са необходими специални познания, които свидетелите не може да се приеме, че притежават, и в тази част тази претенция е недопустима. Освен това, с отпадането на спогодбата, както посочихме, отпада и нейното декларативно, преобразуващо и регулативно действие. В резултат ние от този момент вече няма да считаме, че сумата, която е заплатена по вече разваления договор от Брейняк, е платена от наше име. Затова тя ще се яви една неосновано задържана престация от страна на Siemens Industry Машинен БАО, която, както вече посочихме, ищеца следва да си търси от тях.